разпоредите на Уруспия и Мастия на български? Дърфмендил. Днеска учихме на думи, които тя не знае. Кажи сега, всички синоними на хор. Хор е лека жена. Айде, лека жена. Започваме. Лека жена е най-лекото, което можем да кажем, е лека жена. Шаврантия. Шаврантия, не шаврантия, шафрантия. Шаврантия. Да, шаврантия, да. После. Пустиняк. Пустиняк е добре. Пустиняк е... Има известна, нали, еротичен елемент в пустиняк, нали? После? Мастия, това е. Да отиваме към Позле. Гювендия става още по-интересно. Най-долните такива. Разпоретина. Миндил. Ма миндил се комбинира с дърт миндил. Дърт миндил. Уруспи. Уруспия. Конгерица. Конгерица е висока жена. Да, това имаме и малко отложение. Имаме отменение. Мотовилка, другото, което съм ти преподал. Мотовилка, точилка, това е висока жена. Стига, простите, искам да говорим интелигентно и по един друг начин. R-E-S-P-E-C-T, find out what it means to me. R-E-S-P-E-C-T, take F-T-C-T. A-Town.